one. You drink rakia? Yeah. Here is the same, like the second one. Mm-hmm. Yeah. But now we have a problem with the water. Добре, благодаря. Да не разчитат на капаните, които се крае и морето. Да се избягват замърсени водни басейни, водичетата да не побуждат вода, да се следят за това. Добре е питиетата, които се пият, да бъдат с еднократни сламки, пици. Антибиотиците не помагат, за това не се съм лекувачи.